Хасане, ставай веднага! Ха-ха-ха, искаш бе, батко, защо ма са буди? Трябва да караш тир! Ама то стир сам не може да са кара, бе. А, боже, страстама сега. Ах, този живот много труден, бе. Майко, му се навиди. Ша си пръсна това, за ако беше за учили, за... не се оцелиха. Аз още не съм се наспал. Те ще ма кара да карам. Маша заспа, бе. Ай, бани, това ми падна в пуда, му се не види. Здравейте, аз съм Супер Хасан. Еднъж ще караме супер тир с супер бясна скорост. Погледни ти шефа откъде има покара, бе. Ох, мали, мато за 16 000 евро аз океана ще проплувам, бе. Ще скъсам Юсейн Болт даже. А няма какво да се чуда, давай тук апарата и да палим тирчето. Посключ са кадя да го мушна. Шорното не може да са мушни, бе. Аз дубки мога да бъркам, ама тук дубка не виждам. Здравейте, аз съм Шарохекс и добре дошли в следващият епизод на Euro Truck Simulator. Където много бате Хасанчо ще ви кара из Европа. Олеле мале. Това е се едно байганю из Европа. В момента сме с ляв ван, чакайте да не объркам движението. Имах коментари, където ми бяхте написали защо или по-скоро дали мога да направя един цял епизод с бате Хасанчо. Ами хора, колкото и да е забавно, не мисля, че ще е интересно целият епизод да се представям като него. Плюс, че ще бъде адски трудно за мен, не че е невъзможно. Но не смятам за интересно и нужно да правя цял един такъв епизод. А сега тук ме хвана червено. Това, което ми хрумва да направя е, например, да си карам нормално аз и когато стане някаква ситуация, бате Хасанчо може да се намесва в определени ситуации. Ей, сега този вижте го! Ще направим ли тази рискована маневра? Ще ме удари ли? Удари ли ме? Мале, не успя? Как така бе? Еха, добре. Нямаше и нужда да ме удира по принцип, но можеше да се стигне до там. Много рискован завой направих. Искам да видя какво карам. Еха, някакъв багер. Окей. Имаме 11 часа на разположение, за да направим тази доставка. Мале, то това директно на зелено ли светна, бе? Вау, или аз съм твърде бавен и не видях кога стана на жълто. Хайде да излизам от този гаден град. Защото ми писна да карам бавно. Ще му скъсам гумите този път. Хайде бе, Пета, влизай. Оф. Сега няма да успея да завия, нали? Трябва да ви чакам. А то съм напред. Окей. Не знам защо си помислих, че трябва да завивам. Така. Газ до дупка. Да се засилим. И да видим как ще направим онова кръгче, което ми предстои. Чакайте да си включа камерата. Ето така. Еха. Газ. Колко ще успея да развия до там? 56. Ами, толкова. Ограничението мисля, че е 40. И да, толкова е. Няма да се налага да намалям. Ще успея да направя този завой. Надявам се. Олеле, олеле, олеле. Добре, накосам от мантинелата. Ако бях завил малко по-рязко, можеше и да обърна тирчето. За мой късмет това не се случи. И все още съм на 8-ма предавка. Нека минем директно на 10-та. И настъпим педала додолу. Мале! Този ме изпревари. Приятел, ти епаваш ли се? Ела сега тука. Няма да ти изпускам от поглед. Така. Включваме предитър мод. Надявам се да няма някаква тясна отсечка. Добре. Супер. Вече карам с 110 км.
След съвсем мъничко ще превключа и на 12-та. Ето го и този момент. Така. Аз фаровете не съм си пуснал обаче. Нека пуснем. Се чудя защо ми е тъмно. А този приятел, ето го. Настигам го. Вече са 130 км. Не си помисли да изпреваряш. Хоу, хоу, хоу. С Богом. Адиос. Чакайте само да не се наложи да завия някъде по-рязко, защото ще бъде малко трудно. С 140 почти карам. Еха, ще успея да направя тази доставка доста по-бързо. Надявам се и да няма камери наблизо, защото ще отнеса една доста голяма глоба. Направо летя в момента. Имам възможност за изпреварване на доста коли. Ето я първата. Така, започваме с втората. Третата веднага след нея. Тук обаче малко трябва да намаля, защото има опасен завой. Олеле! Отнесох глобичката. 230 евро. Темит. Трябваше да намаля, защото имаше и полиция. Ако тогава се бях осъзнал, то естествено, че камера ме снима, а не полицията. Защото те бяха на някакво происшествие. Краш! Как краш, бе? Кой ударих? Оф! Нищо де. Колко? 400 или няколко евро вече имам глоби. Но това няма значение. Охо! Още полиция. Ето, виждате. Сега не ме таксуваха. Кой ударих пак, бе? Ужас! То заплатата ми ще замине на кино. Какво ще яде бата Хасан? Още! Леле майко! Олеле майко! Уоу, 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 изправи се! Път на помощ! Илата ма оправете, помогнете ми! Трябва да ям обилки от кръста ми си сега. Мале, туша ми кост в 1100 евро. Боже! Добре. Ами, така, потегляме. Повредили сме само няколко процента. А сега на къде трябва да ходя? Добре, надясно съм. Газ, газ. Да му се не види как така все на мен се случва най-лошото. Съжалявам, не мога да чакам. Набрал съм 220 евро за минаване на червено. Мале, мале, мале. Погледнете го този тир. Влачи се. А дори няма ремарке. Какво да кажа? Ужас! Ако трябва така и аз да карам, няма да направя никаква печалба. Сега откъде да го изпреваря? Та му се не види. Боже мой! Така! Успях успешно да го изпреваря. И ще спра ли, ще спра ли? Тай! Опа! Добре. Всичко е наред. Плащаме си и продължаваме. Темит, намали, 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 намали. Чакай, чакай. От тук ще мина. Ето така. Супер. Добре, че не е твърде тясно. Хоп, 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 хоп. И готово. Изпреварихме успешно. Ето тук ми се открива възможност да изпреваря куките. С Богом! И сега ще ме таксуват, нали? Олеле, мале! Колко яка глоба изядох само. Ужас! Гледайте го сега този къде изпревара. Теми да му се не види. Добре. Не успях да се обърна този път. Кой ме снима сега, бе? К
Къде имаше камера? Никъде не видях. Оф, тъй като стане... Леле... Чакайте, че това тук е много опасно сега. Точно в завой. Добре. Не успях да го ударя. Този какво си мисли, че прави? Оле-ле. Добре. Приятел, трябва да се разкараш. Чакай. Добре, не те ударих. Еха. Това беше напрегнато. Боже, най-накрая виждам, че има превозно средство пред мен, което мога да изпреваря, защото на този път е наистина мега скучно. Айде, от другата страна има някакъв трафик, обаче от моята страна няма абсолютно никакъв трафик, което е отвратително, понеже това прави играта безинтересна до някъде. Така, какво става тук? Светофар за червено, защото има ремонт. Аз дори съвсем леко го видях, защото този тир ми пречеше да видя. Но минах без никакъв проблем, което е добре, че ако идваше някой от другата страна, направо не знам, щеше да стане някаква много зверска катастрофа и щях да изгубя още доста време, но ето че за момента вървим горе-долу добре. Само не знам дали няма да заспя по някое време. Ето тук има сега място, където мога да поспя. Но няма да го правя. Изгубих достатъчно време с онова обръщане. Остават ми 380 км. И ми го счита за 5 часа. Въпреки, че според мен ще пристигнем доста по-бързо. Сега влизаме в някакво населено място. Започна да притъмнява екрана и ми пише да отбия някъде за да почина, което значи, че ето тук сега, хора, трябва да паркирам и да си почина. Ох, къде се ударих. Добре, спираме, гасим и нека спим. Оле-ле, добро утро. За жалост обаче е добър вечер. И то много тежка вечер, защото е почти полунощ. Ужас. Ето заради това не исках да спя, но просто ми се наложи. Иначе можеше да стане много зле и да се забавя още повече. Сега до някъде е добре, защото пък няма да има толкова трафик. И мисля, че ще успея да карам още по-бързо. Герейте ги за тия, какво правят? Откъде те ме карат да минавам само, иначе ще я да се ударя. Твърде пър... Простак мръсен! Ти сляп ли си, бе? Мале, как ме засече само, сега имаш и полиция, май. Добре, не беше полиция. Добра новина. Но тира ми просто е съсипан от всякъде. Толкова удари понесе този епизод, че направо нямам думи. So I can feel something else. Yeah, I guess I had my bad days, but it doesn't mean I lost my style. Darling, where were you when my heart?
Не, не, двигателът се изключи! What the hell? Мале, по време на движение и воланът почти се заключи. Мале, мале, мале. Хайде, моето момче, давай, вярвам в теб. Можеш, само 12 км, нищо е. Тук имаме светофарче. Чакайте да мине малко по-напред. Опа. Ама то нищо не се вижда, бе. Добре, аз как мога да видя кога е зелено, кога е червено, лад? Чакай. Ех, демит, пак не го оцелих. Ето така. Добре, супер. Вече виждам. Топа светна веднага. Не можах да се насладя на момента. Нищо да е. Имаме 1 км. Адски близо сме, както виждате. И не мога да повярвам, че ще успея да завърша тази поръчка. Това е най-некадърното ми каране ever. Или по-скоро най-лошият късмет ever. Тук светофарите не работят, не съм с предимство, но аз ще си осигуря предимство като завия без да се огледам. Така. И сега... Ето тук, добре, портата е голяма, нека направя все пак някакъв заход. Завивам и... Стоп! Тискаме Enter и... Хайде! Чакай, аз съм обърнал влана, бе. Така, готово. Много пето така, няма кой да се занимава. И... Мале, минус 690 experience. Няма що. Все пак получих половината от парите. 8000 евро. Човек да не повярва. Хора, надявам се този епизод да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да струшите лайк бутона, както аз струших мръсното тирче. Оставете и по един коментар. Абонирайте се за канала, ако вече не сте го направили. И... Bye-bye.